Здравей отново в светът на кристалите и минералите. Отново среща, но този път няма да е само за кристали и минерали, а за някои свързани с тях неща. И това цялото от гледна точка на годишнината от сватбите. Тук в тези плейлисти и в тези видеа има един разказ, който е за кристалите и минералите, свързани с годишнините. Тук обаче този разказ е за годишнините и свързаните с тях кристали, минерали, но и предмети, цветове, цветя и емоции. Да имате идея какви са асоциациите, какви са подаръците, какви са темите, какви са символите, свързани с една или друга годишнина, и по този начин да е малко по-лесно взаимоотношението и естествено празникът да е на друго ниво. А дали тези подаръци, които са за една годишнина, не би могло да се използват за друга, сигурно може. По-важното е, че вече имаш още една идея, какво би могло да се направи така, че да бъде по-интересно, по-полезно и по-приятно за всички. Кои са юбилейните подаръци за всяка годишнина от сватбите по години? Хора са направили един списък, който сега ще отдумаме набързо, като вече споменах, че в този разказ ще бъдат включени цветя и цветове и предмети, освен кристалите и минералите, които вече за всяка година са ясни. Теми за подаръци за 6-та годишнина. Традиционен подарък ютия, модерен подарък, предмети от дърво. Цветовете са лилав, бял и тюркоаз. Скъпоценният камък за тази годишнина е аметист, а цветето е кава лилия. Със всяка следваща година тази връзка се заздравява и затова в традиционният подарък има желязо. Разбира се, има хора, които си предпочитат подаръците от дърво, така че със сигурност ги има и тях. От друга страна пък, кавата представлява съвършенството, което вие сте постигнали във вашата връзка до този момент. И в компанията на тези много и различни цветове, наистина, идеи за подаръци и за празнуване, колкото искаш. На здраве! Отново, благодаря за това, че бяхме заедно в светът на кристалите и минералите, но днес разказът беше малко по-различен, защото имаше и малко добавки. Било то цветя, било то цветове, било то предмети. При всички случаи смятам, че този разказ даде достатъчно материал за размисли, как ние да отпразнуваме нашите годишни, как да поздравим нашите близки приятели с техните годишнини, която те ни поканят на своите празници. В коментарите под това видео можеш да намериш линкове с връзки към други източници на информация, свързани с кристали и минерали. В плейлистите тук, в този профил, има истории за всеки ден, роден ден камък. Има и други гледни точки, свързани с камъни, кристали и минерали. Било то камъни за зодията, било то за месеца, било то камъни за лунните имения. И тези теми, които са свързани с рождените камъчета и символичните значения на камъните. Опак, ако има други въпроси, аз съм на разположение да ти отговоря на тях. Благодаря и до нови срещи!